Какво става, хора? Аз съм Любен. Днес искам, нали знаете, че съм си сменил снимката на профилната ми снимка в YouTube. Така. На Mystery Match Attacks. Правя Mystery Box. И някой от вас може да спечелят от тези награди. Вижте. Албум. От тези кутийки по една. Значи, мистери боксовете ще са вътре в мистери боксовете ще има по 12 карти. И някой от вас спечелите от мистери бокс можете да спечелите много редка карта, ама тя всъщност не си е редка. Дори е стара, ама не е редка. Хич не е редка. Ама просто е редка в мистери боксовете. И което му се падне така. По 12 карти ще има в един мистери бокс. Ако искате мистери бокс, пишете в коментарите хаштаг Mystery Box Match Attacks, а не Mystery Match Attacks. По принцип, за да спечелите тези награди, пишете в коментарите Mystery Match Attacks, харесвате видеото и се абонирате за моя канал. Така. И ще изтеглим победителите. Победителите са 4 и можете да спечелите, някой от вас може да спечелят цял албум. Така че, нека да го разгледаме албума с вас заедно. Давай. Има Pro Elite Hurricane, има Vintage Vibes-ове, има Limited Edition, има цяла страница от Барса. Родри има мале, супер си е този албум. Има цяла страница от отбори. Има тактик зона бар. Това е тактик зоната. Има Energy Алехандро Гарначо. Супер. И накрая имате 3 Black ED, само че тези се повтарят, само Neymar не се повтаря. Имате Limited Edition Son, имате този Limited Edition, имате и този Limited Edition. И така, имате буквално Neymar Junior. Така, това е най-голямата награда за сега. И ако искате Mystery Box, пишете хаштаг в коментарите. Хаштаг Mystery Box Match Attacks. И аз ви избирам 12 карти. Там нещо като влезете в профила ми, ще има едно описание, което вие трябва да го цъкнете. И там трябва да си дадете номера, за да може аз да се свържа с вас и да ви пратя